Годината е 1876-та, денят 20 април. Една паметна дата в българската история. На този ден нашите предци се вдигат срещу цяла империя в името на едно – свободата. Знае ли някой цената? Цената на свободата. За свободата колко кръв е пролята? Кръв млада и силна. Кръв, дето робство не трае. Кръв от зората по-ярка. Априлското въстание е едно от най-важните исторически събития в българската многовековна история. Това въстание е показало за сетен път на Европа и света, че българският народ съществува. От как свят светува, свободата се заплаща с висока цена. Затова на знамето на въстаниците през 1876 година е записано «Свобода или смърт». Свобода или смърт. Тези три думички повличат след себе си хиляди. На 20 април 1876 година в Копривщица избухва априлското въстание. Април – име, което буди сълзи и гняв. Име, което значи смърт и кръв и ужас и вечна слава. Изминаха 146 години от априлското въстание, от събитията в Копривщица, Батак, Перущица, но дори и днес спомените будят и страх, и почет. Невъзможно е да се забравят хората, дали живота си за идеала, в който са вярвали и обичали – свободата. По време на априлската епопея българският народ е показал, че може да издържи и на най-тежки изпитания, но той повече не иска робството, иска свобода. Продадохте каквото можахте за пищов, за олово, за нож. Каквото имахте, обещахте дом, имот и живот. Нищо свое си нямате, даже няма за връщане път. Ваша е само страшната жажда за свобода или смърт. Днес ние се прекланяме пред героите, дали своя принос за свободата ни и самочувствието и гордостта да се смятаме българи. Ние като народ имаме минало, имаме и бъдеще, защото в историята и си имаме такова въстание, като априлското. Но в историята си имаме и една дата, която ни напомня, че трябва да сме горди българи.
20 април, дата на вечна слава, подвизи и смелост. За нас живота си ви дадохте, в бой неравен жертва станахте. България от тежко иго ви спасихте и свободата ни дарихте. Добре дошли, скъпи гости! Днес сме се събрали да отбележим това велико събитие, Априлското въстание. Гости на нашето тържество е гост, по-точно, защото другите са възпрепятствани, не могат да присъстват, е госпожа Валентина Райкова, отговорник за работа с пионерите. Опа! Пенсионерите! Така, сега давам думата за кратко приветствие на госпожа Валя Райкова. Моля да заповяда. Приятели, знаем съм щастлива пионери. Така, еки за много двете категории и по-голямата и по-малка, че сме отново заедно. Щастлива съм, че имаме възможността да отпразнуваме тази велика дата, 146 годишнината от Априлското въстание, и че Бряст отново доказаха каква българщина живее и дай позъпчвързо. Да им благодарим за това, че се подготвиха и успяха да създадат тази организация, въпреки времето, което е навън, защото ако беше хубаво времето, допускам още колко много гости щеше да има, колко участници. И въпреки това, преди 5 минути господин Иводимов ми позвани по телефона, помоли да бъде извинен, че не може да дойде, тъй като точно в този момент е включен в, директно в Българска национална телевизия. Има поканене там, така че няма как да дойде. Господин Митю Волчев също пътува, но каза, че са винаги, казаха и двамата, че са винаги на среща и можем да разчитаме на тях, а ние това да разчитаме. Пожелавам ви да сте здрави и да имаме поводи за събиране, за празненства от тук насетне, да компенсираме това, което ни успяхме да направим през тези две години на пандемия, но аз мисля, че ние сме така организирани хора, хора с опит и с желание и ще успеем да го наваксаме. Пак повтарям да сте здрави и да изкараме един прекрасен празник днес. Благодарим. А сега приветствие ще поднесе кметският наместник на село Бряст Ларка Тенева. Здравейте, много уважаеми гости и жители на село Бряст. Честит да ви е празника! Въпреки тежката пандемична обстановка от около 2 години, отново намерихме сили да се съберем, да отпразнуваме този голям и значим празник. 146 години от Априлското въстание. Това въстание от 1876 е една от най-героичните страници в българската история и паметна дата за българите. Днес повече от всякога трябва да сме горди, че сме българи със славна история и да се преклоним пред величието и саможертвата на героите, дали живота си за свободата на България. В нашите сърца трябва да съхраним и героизма на една жена, а именно учителката Райна Поп-Георгиева, наречена Райна Княгиня, ушила въстанническото знаме и извезла на него думите «Свобода или смърт». Всичко това трябва да знаем и да помним, защото нашата свещена земя и кръвта в нея никога няма да бъде забравена. Тази кръв никога няма да попие в земята, защото тя топчи в милиони сърца и там, където има българи по света. В цялата ни хилядолетна история имало е моменти, когато сме нямали държава, но народът ни български го е имало и го има пак. Падали сме, ставали сме, давили сме се от реки от кръв, но пак ни има. Тук сме. Бог да пази България, всички нас и всички българи по света. Да живее България в вековете. Скъпи приятели, отново е пролет. В навечерието сме на най-християнския и най-светъл празник Велик ден, Възкресение Христово.
Дай Боже празниците да ни обединяват все повече. Време е да бъдем единни, защото нищо не е по-силно от нашата вяра, от българското слово и от непримиримия български дух. Длъжни сме да пазим всичко българско заради предците ни. Длъжни сме заради децата ни. Длъжни сме, за да пребъде българския род. Весели празници на вас и вашите семейства! Приветствие ще поднесе госпожа Даяна Димитрова, председател на Народно читалище Пробуда 1927, село Бряст. Добре дошли гости и жители на село Бряст. След кратка пауза се радваме, че отново може да се съберем всички заедно и да отпразнуваме 146-та годишнина от Априлското въстание. Годината е 1876-та. Денят е 20 април. Една паметна дата в българската история. Нашите предци се вдигат срещу цяла империя в името на едно – свободата. Макар и действията им да не водят пряко до нея, те си остават един от най-ярките примери за себеотрицанието и храбростта, на която е способен българина в името на едно по-висше благо. Благодаря от сърце на всички присъстващи. Бъдете здрави и нека бъдем горди, че сме българи. Празничната ни програма ще започне с изпълнение на домакините. Народно читалище Пробуда 1927, село Бряст и пенсионерски клуб Надежда, село Бряст. Те ще изпълнят песните «Вята речи», «Боят настана» и «Кой уши байряка». След тях да се приготви танцов състав «Гайтани». Вятър речи, Балкан стене, сам юнак на коня.
Чичо, знаеш ли батак? Хей, там зад горите, много е далече. Нямам татко, майка, аз съм сирак. И трепере малко, зима е, зима дойде вече. Ти батак не си чул, а аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя и останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те обземе. Като ги изплаха, Чичо, аз видях. С топор ги сечаха, ей тей, на дръвника. А пък аз и плаче, па ме беше страх. Само бачо пейно с голям глас извика. И издъхна бачо. А един хайдук баба ме заклая под вехтата стряха. И кръвта потече из нашия капчук. Аз бях малък и мен не ме заклаха. Татко ми излезе из къщи тогас, с братвата в ръцете и нещо продума. Но те бяха много, пушнаха за в час и той падна възнах, уби го по шума. А мама изскочи от някъде, не знам, и на татка фана да вика да плаче, но нея скълцаха с един нож голям, затова съм Чичо, аз сега си раче. Абе, много страшно там да бъдеш ти. Не знам, що не щяха и мен да заколат, но плевнята планна и взе да пръщи. И страшно мучеха кравата и вола. Тогава побягнах плачешком навън, но после, когато страшното замина, казаха, че в оня големи огън изгорял и Буйчо, и дядо, и Стрина. Наша Чичо изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен. Някой ги запря, та и много още деца и невестки, и кака, и леля, и други жени. Мъчаха ги 2 дни, та ги затриха. Още слушам Чичо, как пискат они, и дечица много на мъждрак набиха. Всички свят затриха, как ги не е грях. Само дядо Ангело живя с урмаха, той пари с котела сбираше за тях, но поп трендавила с гвозди и коваха. И уж беше страшно, пък не бе ме страх. Аз треперех само, но не плачех веке. Мен и други деца отведоха с тях,
и гъжби са драни увиха на всеки. В Комашко село, не знам кое, мене ми запряха, не иди под земята. Аз из дупка гледах синьото небе и всеки ден плачех за мама и за тата. По-добре умирвах, но не ставах турка. Когато ни пуснаха, пак в Батак оживях. Подир 2 години посрещнахме горка. Тогас лошо време и за тях наста. Клахме ги и ние, както те ни клаха. Но нашето село Чичо запустя. И татко, и мама веки не станаха. Ти, Чичо, не си чул заради Батак. А аз съм оттамо. Много е далече. 2 дни тук гладувам, щото съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Сега да се насладим на изпълненията на танцов състав Гайтани,
при младежки дом, град Димитровград. Аплодисменти за тях! Докато се приготвят, следва изпълнение на Народно читалище Просвета 1896, град Меречлери. Да се подготвят.
за прекрасните изпълнения на танцов състав Гайтани. А сега група за патриотични песни при Народно читалище Просвета 1896, град Меричлери, ще изпълни песните «Пътник Освилин» и «Алини звезди». Да се приготви фолклорна група при клуб Раковски, град Димитровград. Сребролика месечина е огряла местността, като флюлка ме люлее на щурците песента. Тъй ли само ми се стори, или пък земята спря, колеба се, олюля се и назад се завъртя. Неусетно 100 години тя назад се превъртя. Озовах се в ранна пролет сред тракийската земя. Виж, по принципи червени, мензухарите цъфтят, в клин към север подредени, сиви жерави летят. Край чинари, край тополи, лакатуши земен път, но в нивите защо ли само бурени растат? Селените в земята не засяха семена, семето на свободата в душите им кълна. Семето на свободата, него кой ли го пося? Левски вредом го разнесе, при Бенковски разцъфтя. И не сърпове за жътва лъскат селените днес, а по остри саби съскат брусовите им нощес. Като кошер разтревожен, Тракия се оживи. Неспокоен и възторжен, цял народ се вдъхнови. Всички слушат зажаднели непокорните слова на апостолите смели за борба и свобода. Вече знамето ушиха, скоро ще се вдигнем, знай! На оборище решиха точна дата – 1 май. Но предателство коварно, колко жертви взе от нас, винаги ще ни удариш в гръб в решителния час. 100 предатели боляри, Телерик за нощ изби, ти нали с тях загина, от какво се възроди? И каква плесница звънка дяконът ти залепи? Ти в земята не потъна, не престана да вредиш. Злобно, алчно и страхливо, най-омразно на света, ти ще си останеш живо, неизвестно до кога. Тръгват бързи за птиета, главните да изловят, та преди да лумне пламък, огъня да задушат. Но Каблешков как ще хванат? Той нима ще се даде. В жестока кратка схватка падат мъртви врагове. И тревожната камбана възвестява на света, че Копривщица възстана, първа цялата страна. Стига ни е бил тиранът, стига петвековен мрак. Но дали не беше рано да се дава тоя знак? Може ли в такова време от възторг да не сгрешиш? Може, но ако си Ленин или Левски, може би. Бързи конници разнасят кратко кърваво писмо и камбаните огласят равнината на възбог. Битката започна вече, няма връщане назад. Има пушка, кон и сабя, всеки български юнак. А Бенковски като хала, като храбър силен лъв, винаги е бил начело и сега ще бъде пръв. Дето мине пръска вяра в близката победа той, и пред неговия поглед всеки четник е герой. Мои храбри, но наивни в мечтите си деди, кой жестоко ви измами, кой така ви заблуди, че с хартиени фишеци и с шепа лош барут в бой от крич ще устоите на уръдията круп? А султанската държава, знаехте ли докъде, върху трите континента е простряла рамене? Мои мили и наивни в мечтите си деди, до земята се прекланям аз пред вашите съдби. Знаете, че свободата на любимия народ е по-скъпа от цената на позорния живот. И прежали ли живота на любими и деца, тръгвахте към ешафода с оръжие в ръка. Буря Тракия разтърси, бунтът вече се гаси,
и отчаян всеки търси начин как да се спаси. Тоя, скрит сред женски дрехи, по таваните виси. Друг, при близки ще замине в далечни махали. Трети, сам сред планината, в непрестъпните скали, ще дочака свободата с планинските орли. Ала цял народ къде ли може да се приюти? На земята си рождена, той за всичко ще плати. Черней горо, черней сестро, късен сняг те услани. Безучастната природа към човешките съдби, след настъпилата пролет, в снежна буря връхлетя и планинските пътеки до коляно сняг завя. В планината е Бенковски, победен, но не сломим. Над полетата се вие бяло, черен, мокър джим. В полетата догарят изгорените се отца, като цъфнали божури, като стъпкани сърца. Той родината си гледа, стисна сабята в ръце и на своите другари казва с пламнало лице. С делото ни в Тирана, в самото му сърце се отвори люта рана. Тя не ще да зарасте и потегля, за да падне сред хайдушката гора и да стане светло знаме в партизанската борба. Мой народ многострадален, тебе кой не те е клал? Кърджали, дали, все разбойници безжал. И напразно, и ненужно, ти реки от кръв проля. Та е странно и е чудно, как до днеска оцеля. Но кръвта ти тази пролет в земята не попи. В кървав облак разви город, в небето я изви. И далече го отнесе, чак до руската земя. Братята ти там потресе, как ти мреж за свобода. Тъсконете си орлови, Дунава да пресекат и вековните окови с мечове да разсекат. Народ, че на света е само една.
певческата група при клуб Раковски, град Димитровград, ще изпълни песните «Слънцето трепти захожда», песен за капитан Петко Войвода и песен за Райна Княгиня. Да се готви национален бригадирски щаб, град Димитровград.
Тракио, равда зелена, Тракио, земля свещена, Тракио, майку рождена, род народила, корени свила, ти си родино, тъй наранена. Кой те продаде, кой те почерни, кой ти прокуди децата верни, та те и днес са вси по чужбина. Тракио свитна, гроб на дедини, за тебе вечно сълзи ще леем, за твоите герои песни ще пеем. Песен за капитан Петко Войвода. Майчице мила Петкова, в разбоя каеш притята на мойта мила сестрица, защо не пееш, а плачеш, тига тот каеш притята, защо не пееш, а плачеш. Петко лючи до левенто, матя го турци убиха, твоите братя не връсни, не които трябва да познаваме. Има имена, които не трябва да забравим. Има дати, които трябва да помним. Да помним пролетта на 1876 година, когато българският народ възстана и показа на света, че още е жив, че още го има, като забираш дясалия си нож в сърцето на турската империя. Много герои загинаха за нашата свобода. Наред с тях във въстанието взеха участие и много жени. Една от тях е българската Райна княгиня, която само за 30 дни успява да избродира знамето със свещените слова «Свобода или смърт», а по време на въстанието го развява заедно със своите братя и бащи. Следва песен за Райна княгиня. Хайде против нас е турския паша, идете и ме доведете,
поп Георгиева. Хайде, я идете, и ми доведете в рай на поп Георгиева. Нито я колете, нито я бесете, жива ми я доведете. Ази да я питам, питам и разпитам, кою ши байряка, кою ши байряка, кой му тури знака, смърт или свобода. Хайде, пробик на се, рай на поп Георгиева, от пана Гюрище. Щете ме колете, щете ме бесете, а съм рай на поп Георгиева. Аз слуших байляка, аз му турих знака, смърт или свобода. Аз слуших байляка, аз му турих знака, смърт или свобода. Смърт или свобода. А сега на вашето внимание детски танцов състав Тракия, град Димитровград. Състав Тракия при Народно читалище Христо Ботев, 1902, с ръководител Христина Костадинова. Аплодисменти за тях! Thank you.
46-ти път цяла България се прекланя пред подвига на геройски загиналите българи по време на априлското въстание. И до днес ние никога не сме забравили, че сме потомци на един славен и героичен народ, оцелял повече от 13 века. Призивът за всенародно пробуждане в песента «Къде си вярна ти, любов народна» и в наши дни звучи актуално и пречистващо. Чинтуловата песен ще чуете в изпълнение на певческа група към пенсионерски клуб «Национален бригадирски щаб» град Димитровград с ръководител господин Кънчо Митев. Къде си вярна ти, любов народна, къде висиш ти, искра любородна, я силен пламък ти, пламник, табуре нога разпали, на младите сърцата, да тръгна погора. И 2 април 1876 година в Панагюрище е осветено знамето на априлското въстание, което е извезано и ушито от 20-годишната Райна Поп-Георгиева. И както се пее в народните песни, е подарено на Георги Бенковски да води с него неговата хвартовата чета. Следващата песен е «Боят на стадо».
Боят настана. Боят настана, тупка царцами. Ето ги близо нашите душмани. Кураж, дружина, вярна, свободна. Ние сме верке, рая покорна. Кураж, дружина, вярна, свободна. Ние сме веке, рая покорна. Бите, братя българи, вража ворода, бой за чест и свобода, за мила рода. У майко моя, родино мила, земя си красна, райска градина. О, майко моя, родино мила, земя си красна, райска градина. Нека слов удару врага да смажем, нека му гордо братя докажем, че сме струшили мръсни окови, че сме свободни, а не робове. Че сме струшили мръсни окови, че сме свободни, а не робове. Бите, братя българи, враже города, бой за чест и свобода, за мила рода. О, майко моя, родино мила, земя си красна, райска градина. О, майко моя, родино мила, земя си красна, райска градина. Последната песен, която ще чуете, е песен, с която е израсло нашето поколение. Тя е специален поздрав за организаторите на днешното тържество, за читалищните дейци, за нашите колежки певици и за всички вие, които в момента сте тук и усетихте днешния ден като празничен. Свириха хармонико с солистка Маламка Стояни. Свири хармонико, свири звучи ти песен млада. На папоке бяга зори младежката бригада. Дружба и победа, с нас разбитам светли дни, към дружба и победа. С нас Елада построим свободната родина, да стане краят наш любим, красив като градина. Да стане краят наш любим, красив като градина. Прости, мой роден край, прости, довиждане на есен. Герои, ще ни срещнеш ти отново с бодра песен. Герои, ще ни срещнеш ти отново с бодра. Фолклорната група при Народно читалище Пано Ангелов 1926, село Брод, ще изпълни песните «Де се е чуло видяло»
и кой уши байряка. След тях на сцената да заповядат танцорите от танцов клуб Тракийци, село Радиево, при Народно читалище Съзнание 1927, село Радиево. Bye.
Радиевци, село Радиево, заповядайте, сцената е ваша! Thank you.
беше нашата, макар и кратка, програма, посветена на 146 години от Априлското въстание. До нови срещи! Сега всички вътре на хороко! Don't go!